С хибридно тяло между змия и птица, Кукулкан е най-важното божество в майската и индианската култура. За него дори е издигната пирамида храм, която и до ден днешен не може да бъде обяснена от учените. Ако искате да научите още, останете с мен до края на това видео. Въпреки че носи различни имена в различните култури, Кукулкан е бог, чието присъствие и влияние се усещат в цялата месоамериканска митология. Символиката на Кукулкан обикновено се изразява чрез изображение на перната змия, която съчетава чертите на птица и змия. Този хибриден образ е символ на връзката между небесата и земята, докато перата подчертават важността на въздушните и космическите събития. В митологията Кукулкан често се появява като учител и дарител на знание. Той се свързва с науките, като астрономията и математиката, което придава на този бог ролята на ментор и почитател на интелектуалният напредък. Това отразява възгледите на древните общества за връзката между духовното и умственото развитие. Кукулкан не е просто митично същество, а символ, който прониква във всички аспекти на живота в древните месоамерикански култури. Отразяващ връзката с природата, космоса и духовните стойности, този бог продължава да вдъхновява изследователи и почитатели на древните култури, доказвайки, че митовете не са само старинни истории, а истории с вечно и богато значение. На езика на маите пернатият змей звучи като Кукулкан, или по-точно К-Ук-Улкан. Кукулкан е богът на четирите свети дара – огън, земя, въздух и вода. Всеки от елементите бил свързан с божествени животни или растения. Въздух – орел, земя – царвица, огън – гущер и вода – риба. Тематично, може би някои от вас знаят, че Кукулкан присъства и в някои от съвременните игри, като Shadow of the Tomb Raider и Uncharted. Култът към бога Кукулкан бил пренесен и на полуостров Юкатан в Мексико. Пирамидалната постройка се намира в древен град на маите – Чичен Ица, което се превежда като кладенецът на племето Ица. Основите на храма са положени приблизително през 7 век. Знанията, които притежавали строителите на едно от най-впечатляващите съоръжения в света, меко казано поразяват, особено прецизността в разположението на обектите спрямо полюсите на Земята. Впечатляващата архитектурна структура служи като слънчев календар. Върху нея се провеждат впечатляващи светлинни шоута по време на пролетното и есенното равноденствие, когато сенките създават изображение на змията, която слиза от стъпалата на пирамидата. Този ярък астрономически аспект изразява не само възприемането на времето и космоса, но и културната връзка между човека и божественото. Пирамидата е висока 24 метра, с широки стълбища на четирите страни. Има общо 365 стъпала за всеки един ден от годината. Ако прекараме права линия през центъра на храма Кукулкан, то неговата линия ще има отклонение от 17 градуса спрямо географският северен полюс и 2 градуса спрямо магнитният северен полюс. Двата градуса се появили в продължение на над 1000 години, тъй като магнитният полюс е плаващ. Някога съоръжението е било идеално подравнено с магнитният полюс на Земята. Това прецизно позициониране е позволявало да се фиксират дните на равноденствие на 21 март и 22 септември. Как са успели да построят толкова точно пирамидата все още е загадка, но дори при отклонение от 2 градуса, пернатия змей Кукулкан, образуван от извиващите се сенки, падащи под наклон върху 9-те нива на пирамидата, до ден днешен се спуска от небето Шибалбо на 21 март и се връща обратно на 22 септември. Смята се, че е място на най-важният ритуал на маите – човешко жертвоприношение. Те носили човешките жертви нагоре по стълбите на храма и изваждали все още топтящите им сърца. В ритуалите кръвната жертва била от изключителна важност. Чрез проливане на кръв те давали сила на желанията си и се смятало, че получават каквото искат. Всяка година на 21 март, когато слънцето изгрява, върху стълбището се създават триъгълници от светлина и сянка. Това изобразява спускането на бог Кукулкан при хората. На 21 септември пък се получава точно обратното. Когато слънцето изгрява, сутринта се счита, че бог Кукулкан се качва нагоре по стълбите, когато влиза в малкия храм. Индианците силно почитали този бог. Традицията го нарича брадатият бял бог, носещ европейски черти. Тъкмо за това индианците се отнасяли толкова радушно към испанските завоеватели. Те сметнали тяхното идване за завръщането на Кецалкоатъл и неговите спътници. Съвсем наскоро под пирамидата Кукулкан било открито подземно езеро. На 13 август 2015 година учените от Националният университет по геофизика в Мексико разказаха за това откритие на своята пресконференция. Подземното езеро било открито след електротомографско изследване на земните пластове.
близо до пирамидата. Водният пласт се намирал на дълбочина 20 метра под фундамента на пирамидата. Съгласете се, това инженерно решение е изключително нестандартно. В самата пирамида има още едно тайнствено явление, което все още не е разгадано от учените. Това е акустичната илюзия. Стъпките на хората, които вървят отвън, отвътре звучат като звуци на птицата кацал. При майите и ацтеките тази птица се смята за свещена. Можем единствено да предполагаме защо е бил създаден този ефект. Кецалкоатъл означава змей покрит с зелени пера или скъпоценният отец змей, този, който разчиства пътищата. Имало множество превъплъщения, най-значими от които са Екатъл, бог на вятъра, Тлауискалпантекутли, бог на планетата Венера, и Шулотъл, бог на близнаците и чудовищата. При майите и тяхната култура Кукулкан бил представен като шестия символичен образ. Основно това бил образът на змея, но се е изобразявал и като орел, ягуар, рапан и като костна флейта. В късния период на майите Кукулкан се почитал като богът на вятъра, дъждовете, планетата Венера, както и основател на няколко големи династии и градове. Кукулкан се е изобразявал под формата на змей с човешка глава. Съгласно някои митове на майите, светът бил създаден от двойка богове – Кукулкан и Хурукан. Хурукан бил бог на природното начало и всички природни сили. Той бил сърцето на планините, земните недра, земетресенията, пещерите, вулканите, огъня, студа, севера, леда, тъмнината, нощното звездно небе и доблестта. До ден днешен много неща не могат да бъдат обяснени от науката. Фактите около Кукулкан, символите свързани с него и местата, които е вдъхновил, освен че са любопитни и впечатляващи, няма как да не се подчертае, че вероятно целта на вярващите е била да се достигне духовно до значението на Кукулкан. Как обаче са успяли да създадат всичко? Остава мистерия. Споделете долу в коментарите какво мислите и дали ви е харесало видеото. Бихте ли посетили храмът и кое ви беше най-интересно? Благодаря за вниманието и до нови срещи!